Essa fomenta aqui, mano. A rosada é fazer. Então é a smoca. Не аз го държа. Да, ма той снима, нали? Да, ма той снима. Also she's a new. А, моята карта е голяма. Нахрани ли се днес какво на обед? Да, почти си какво изядах. Браво. Чух те да яде? Мене? Ядах. Да.